Честит първи учебен ден! Или по-скоро честит втори учебен ден, защото това ми е втория ден в училище. В момента не съм в училище. Какво исках да ви покажа? Моята рисунка по изобразително изкуство точно днес. Тарарам! Ето вижте. Чакай, че... Извинявайте хора, ма... То малко с рисунката и не е стабилна. Защото, нали, все пак е направен от най-нормален блок. Ето вижте. Кажете ми долу в коментарите, като погледнете тази рисунка, за каква приказка си мислите. Моля те, застани като хората. Моля те. Между другото, тази рисунка ще си я закача. Пъдни точно сега. Сега ще ви покажа и резултата. Когато залепа тази рисунка, ето тук на стената. Тук си имам програма за кой клас? Четвърти клас. Аз съм четвърти, ако не знаете. Ето тук ми са нещата, които не знам защо ми са нужни две гуми, след като имам една гума. И също и така имам и малко пергелче. Имам и линии. Сега ще ви покажа едно нещо, което ще ни трябва в четвърти клас. Ето го и то. Ето го това нещо. И също и така, не знам защо не са сложили точка. Чакай, ще ви покажа малко по-тегло. Това ще ни трябва доста в четвърти клас, за да видим какви са триъгълниците, защото, нали, триъгълници четвърти клас. Това си винаги сте се чудили какво е, нали? Имате късмет. Аз знам какво е. И аз не знам. Сега, ние сме учили три типа триъгълници. Остроъгълен, тъпоъгълен и правоъгълен. Сега, правя един триъгълник. Ако е над 90 градуса, това означава, че триъгълника е правоъгълен. Когато е към някъде към 120, 130, 140, тогава триъгълникът е тъпоъгълен. Ако е по-малко от 90 към 40, 30, 50, то тогава това е остроъгълен. Сега ще ви покажа резултата. Ето как изглежда резултата. Не чак това.